Колко има ръката на бушочето? Имаш ръка? Че ги отрепартите! Дай Бушон! Здравейте, приятели! И днеска с моят приятел, всеизвестния Бушон. Здравейте, маняци! Тук сме отново за една нова тренировка. Вижте, бе! Остана, тук ни нападат и вече. С момчета ще направим една тренировка. Бушонче, какво ще тренираме днеска, бе? Днес ще тренираме равена и ръце. Но първо ще покажа аз серия тяга за 160 кила. Дай, Бушон! Аре, вижко! Аре, давай, бе! Ще ги отрепартите! Дай, Бушон! Здравейте, машина! Ако мишка машина и се трябва да кажа машина, дай! Дай! Така. Дай кръсно нагоре. Така се завява. Дай, Бушон! Да ти помагам вече, машина. Дай! Дай! Дай, Бушон! Така. Това е истината! Ако искате да сте яки, само бази упражнения! Бушонче, сега какво ще е първото упражнение? Ами сега ще правим едно напред за щанга с едно. Рационално положение, 4 работни серии. 4 работни серии. Какви килограми? Ами за 50 кг ще почне да правя начало. Това е за първа серия. А до колко ще стигнем? Ами до 60 кг мисля да стигнем. Колко е 60? Сигурен ли си? Да, сигурен съм наистина. Добре, значи започваме раменна преса. 50 кг, първа серия. Демонстрирай. Дай, Бушонче. Готай. Дай, машина! Дай! Дай! Дай, машина, така! Троши ги! Искам да ги скъртиш! Дай! Да, момче, смачкай ги! Дай! Още така! Дай! Така! Дай! Да, машина! Дай! Ти сега какво тренираш? Снимаш ли ти, бе? Снимам, бе, снимам. Снимаш и най-якия, бе. Сега ще ви покажем като ти как се правят, бе. Абе, аз цял живота, че ви учим вас тук, бе. Перник, Радомир. Айде, дойдете са. Так! Чекай, бе, те са двоечки, бе. А, 20-те. А, 22-те. Так, так. Не съм ми дал 3 седмици. Трябва по-яко да тренирам. Хоп! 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 Легаш. Ай, машина, дай! Може ли? Пам! Ти си по-скъпеш, бе. Дай! Да, машина! Дай! Дай! После сменяваш, прави! Дай! Да, машина! Дай! И после хвърляш. И ставаш и... Живи с ***а! Бушонче, последна серия с колко килограма? 60 кг рамен напред с едно. Демонстрирай, момче. Сачи, пачкам! Аз съм нянка! Да, Бушон. Давай. Казах право!
Прави, чухте ли бе, к***пелята? Дай машина. Дай. Дай. А така. Бутай, а така. Дай машина. Троши. Дай. Дай машина. Отиваме ли към следващото упражнение? Отиваме. Защо? Защото жените са опулс, мишките опулс, айде. Аз тук говоря. Идвайте тук, да ви покажем как се плъска. Добре, Бушонче, сега какво е следващото упражнение? Ами сега ще правим разтварване с тренира с средно рамо и обратни фасове на задно. Средно и задно ще правим. Ама комбинирано ли? Комбинирано супер серия, с дъмбели ще го правим. Добре. Сега ще демонстрираме. И веднага супер серия задно рамо правим. Ето така по този начин. За по-добра по-фак. Добре, Бушонче, колко работни серии? Ами 4 работни серии правим за средно и задно рамо. Дай машина, дай. Дай. А така. Дай, изкърти. Дай. Да, момче, смачкай. Унищожи. Тепай. Дай. Дай. Точно така, е това ти. Така по-горе влиза задното рамо. Това го правиш. Дай. Да, машина. Дай. Да, момче. Смачкай. А така. Помпаш си яко. Дай. Добре, сега какво ще правим? Ами сега ще направя пълно упражнение за ръцете, за бицепс и трицепс. За гъмане за са. Дъмбели и френско и гъмане с дъмбели пак. Добре. 4 работни серии. Да се захващаме? Започвай. Взимаме 25 листите. Директно. Охо. Охо. 25. Дай, Бушонче. Сериозен си. 25 кг и дъмбели. Ето, кой не вярва? Дай! Скъсай вената! Съм повторения! Сега френското ли? Сега правя френско, разгъване с дъмбели. Дай! Гърбът ти е голям, бе! Нали? Ядеш много баници! Дай, Бушонче! Тризъм за пръска! Добре! Ай! Ай! Дай! А, момче! Дай!
Дай. Дай. Дай машина. Дай. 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 Така. Скъсай бицепса, дай. Скъсай го. Нека му е, нека му е. Защото ще искаш да ме прецакаш. Пейката. Ще изпадна. Ще изпадна. Нема. Ай ти, но така се не го сядаш. Дай. Дай. Така. Дай машина. Дай. Дай машина, така. Дай. Скъсай трицепса, дай. Така, скъсай го. Скъсай. Дай. Дай спати. Това е някаква голема ръка. Бати ръките. Си големи търки, човек. Това аз ли съм, бе? Кой големи ръки? Последна серия. Ами сега последната серия ще направим и помощта най-лека. Нали запомпа някаква ръцете. Раздай се. Най-голямата ръка в света. Ето е моята ръка. Има 49 до 50 станта. Дай, ушанче. Помпай. Дай. Добре. Ти напри 1000 повторения. Дай, ушанче. Дай, ушанче. Yeah, rock hard, I would put her on the roster, cause she keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow, she's putting on a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow, she's putting on a show, she's acting like a Го е това ръкавата. По-неща. Дай. Дай. Така, строши. Скъси то трицепс, така. Дай. Дай машина. Дай. Строши. Дай. Дай машина. Дай. Дай. Дай, борец! Дай! Дай, машина! Скъсай дъмбела, момче, дай! Дай, ти си! Смачкай ги! Късай тия дъмбели! Покажи как се прави! Това е израз, бате! Някаката машина! Хайде, бушонче! Трябва да се мерят ръцете! С един крак съм 70, сега с двата съм 80. Колко има ръката на бушончето? Да, ще ти кажа. На върха на бицепса, най-долната част, имаш ръка 43,5 някъде. За човек без химия, бат. Едва ти скалата. На тази страна малко трябва да виждат хората. Колко е, бе? 50 ли каза? Ръката му е 45. 45 ръка. Бро.
С това завършваме нашето видео.